Това пак е загуба, човек, и ще демолтна. Как ще демолтна? Не е реално. Усещам го вече. Усещам го демолта вече. Не мога повярвам колко го аутджънгълвах миналата игра и пак паднах. Моля ви да не демолтвам. Здравейте, приятели, аз съм Бембата и ви напомням, ако още не сте се абонирали за канала, да го направите. Безплатно е и ми помагате супер много така. Благодаря ви. Носи крака, духова музика. Ще флашва, да. Ай! Ти си скандален, брат. Ти си скандален. Мъфът даже не идва. Баси му кринджа е това мъфа. Майко мила. Майко мила. Майко мила този пайк. Не. Аз не мога повече тази дивизия, човек. Аре бе, брат, пусни си нещастната кука малумна! И защо съм напред с диатак, бе? Той седи е така. 5 часа, брат, пусни я тази кука, ще оцелиш някой, може би ако опиташ, но ако седиш АФК след сигурност няма да оцелиш никой. Не, то пайк е най-слабия човек. Топсайда ми е заминал си, дори няма какво го мисля, бе. Аре бе, брат, не мога си. Тя сега ще умре тази. Добре, найс. Взехме и първите 3 кила. Окей, хюдж, върнахме се в играта. Крайзи, идвам. О, но, най-слабия съм. О, но. Да, най-слабия съм за репорт. Как ще дожне в последната секунда, бе! Той има урв, бе, какви арами. Човек, какво ме... Не, това е най-щупения герой, не ми пука. То те стънва за 40 минути! Играта е 7 минути, съм стънна 40! Моля те, оцели една кука, бе! Една кука оцели! Една кука! Let's go! Хитна кука! То го онорвам! Аз без да искам игра с през диатак, дори не знам защо и как съм го объркал. Добре. Аре бе, пайка, защо е на бот АФК? То добре, че каквото и да направя, пак ще умра, бе. Да, и не хитвам никой. Бати тъпите геройчета. Дори не взех ресета, брат. Бати имам плеявал играта, човек. Защо не взе Сайлас, бе, брат? Ако беше взел Сайлас, ще да е 1000 пъти по-добре. Аре, удари го, бе, брат. Не мога хвана никой тая игра, бе. Само ми бягат отвратително, бе. Ма ти що не изчака да имаш уло, бе? така, изчакайте, бе. Найс, бе! Ще да е по-добре да ги взема, ама... Кой професор теб ще те скъса? Това е файн, това е много добре. Да, аз си го изтролих пак.
И си мисля всичко. Какво ми става, бе? Идвам! Ти тролиш! Браво, бе, Пайк, бе! Цъкаш, бе, човек! Отиде и умря, бе! Златен, даже W-то не си използва. Какво правиш, бе? Я? Хюч! Лисандър не е брокен герой. Лисандър е балансиран герой. О! Тя и топките ли ми мога да ги разнася където си иска, бе? Аз си мисля, че топките ми не мога да ги такова. Не мога дори да флашна, човек. Дай тая дет. Аре бе, гайс. Това беше последен тауршот, дет може да изтанчи. Ох, то Джейс, бе! Всяка играем Джейс и не си хитва една атака, бе, брат. Брат, може да направя дракона просто. Да, бе! На едно! На едно и няма да взема ресета! Бах ти анлъкито, човек! Какво правиш, бе? Защо тичаш? Не, то Пайк просто е за пермабан, брат. А Джейса ми влиза, тича към топката на Нуно да влезне в нея. А Пайка не може да си хитне нито улт, нито кука цяла игра. Ужас, брат. То трябва да е first time Пайк. Няма друга reasonable причина. О, шаралта. Аха. Бах ти изродите. Да, хукни Малфайта, брат. Точно Малфайта хукни. Не топ. Няма ут още. Тук трябва един ингейдж Лисандър и ще е хюч. Маре мъфъто да дойдат при нас, не да е на някакво друго място. Аре бе, мъфа! Ма спри да хукваш Малфайта! Аз не мога да мръдна, акшели. Аз не мога да мръдна, акшели. Брат, трябваше 30 часа да я чакаме и тя не дойде. GG. Тя не бие демидж, какво да направи, брат? Тя всички пикват тази да е в Малфайт. Там всички са на едно. Може ли Пайка да направи нещо? Те двамата най-юсе се събраха. Двамата най-юсе се събраха да се бият. Не казвай на никой ах момент. Бате! Кринджар смешен, наистина нямам думи. Барон. Не моля го играем на спон този барон. Ако го убият, то да. Аре, елате да го убием и да направим барон. Моля ви, това е фри. Моля ви! Сега аз съм дет. О, сега съм дет ли? Сандър те има улти, не правим най-лесния пик и финиш на играта. Мъфъто пак тя фъка някъде. Не, ще. Това беше фри, брат. Убиваме нулата и правим барон. Какво правиш, бе? Какво правиш? Той ингейджна с Ева в пита! Тапа от на лулото. Тя утва лулото, мъфъто се дяфака до нея пак, бе, брат! Какви с тия хора, бе, човек? Тя стои тука, бе, брат! Буквално стои тука, тя кила е фри, бе! Майко мила, какви с тия хора, бе, къде ти пуска, бе? Леле, нямам думи, наистина! Гледай го, бе! Гледай го, бе! Гледай го, бе! Виж го, бе! Просто го виж, бе! 3 игри съм 100 от дрънданяк, бе! 3 игри имат Малфайт, ние имаме Джейс! И става едно и също! Не, бе, той е крайен тип, бе! Крайен тип, аз ще нашия Джейс! Всяка игра ли ще съм стоя? Не. Един път нема да се падне в енеми отбора Джейса да го изтомпиме. Само в моя ще се пада.
Не мога. Не мога, човек. Не мога, аре. Аре, бате, предпочитам да демолтна, отколкото да играя с тия пак. Нямам думи, брат. Какво беше това, бе, човек? Какво гледам, бе, брат? Какви са тия хора в мастър? Как тия са стигнали плат, бе? Да, по-добре. Наистина по-добре.